години на Иванов ден поздравителният концерт включваше това. Един българин за Международния олимпийски комитет, един човек за Българския олимпийски комитет, същия за БФС, един чист човек. Аз съм чист. Чист. Като мумина сълза. За по-малко от година Иван Славков се раздели с всичко, което бе постигнал. Той ще получи златен сфункс за най-голям срив в кариерата за най-кратко време. Накрая на 4 очи го казвам само. Ако оставало нещо да крадем, дай да си го дам на Жорж. През годините за всички нас Иван Славков бе въплъщение на охолен живот и достолепие. Той бе единственият, който си позволяваше да казва каквото си пожелае. Той бе последният несменяем. Гласували са 329 делегати, 194 са гласували за Боби Михайлов. Виж как се радва Наско Сираков. Сякаш пак сме четвърти на световното.